В живота срещу вятъра вървях и на течението никога не се оставих. Така аз мълчаливо преживях до тук и нищо не забравих. Бях слънце посред люта зима и къщелет в жега нетърпима. Понякога съм тиха и ранима, друг път безумно смела и непримирима. Утеха бях за не една оголена душа, а те се ровиха в сърцето ми с пръсти. Откъсваха по-малко от плътта, но аз оставах си все жива и добра. С парченцата от чужди светове изграждах своята реалност. Залепвах счупените си криле и пак летях натам, където казват е безкрайност. Ще дорисувам този мой живот, такъв, какъвто го сънувам, без гумичката скрита в моя джоб, с която грешен щрих аз да изтривам.